Хайде, днес ще ви покажем как да започнете да оцелявате. С какви материали ще ви трябват и как да си ги направите. Лесен урок, който не трябва да забравяте. Значи отваряте инвентара си и пишете. По принцип, когато сте на сервила, само си отваряте инвентара и тук горе вижда 4 квадратчета. Те ги запълвате и ви се получава крафтинг. Този крафтинг, като го отворите с дясно копче, с ляво копче и го запълвате с по едно копче. Така. Ето ми. Получи се честа. Примерно там горе не ви казах, както видя 4 такива квадратчета. Запълвате ги тях с обработено дърво и ви получава втори получава крафтинг. Печката трябва да имате капстон. Ето така правите. Ето ви и печката. Не е трудно. Оградата. Как се прави ограда? От обработено дърво. Ставате ето така и ви се получават пръчки. Както видите, аз съм на креатив и имам. Ето така правите и би трябвало да си получи за... Що не ми се получава, не знам. Както да е, това ще го оставим така. Ще покажа как да си направите торч. Това е лесно, правите си пак по същия начин пръчки. Ето ги дати и така и слагате тук. И ето получихте си торчовете. Готови сте. И как се прави табелка. Сега ще покажа и тя как се прави. Пак си правите пръчици. Слагате си ги тук. Значи да го махте. Запълвате го така и поставяте табелката. Ето я табелката. Ако се прави обработено дърво, цъкате, слагате едно такова и ето и 4 обработено дърво. Сега ще покажа как се прави кирка. Първо място, когато започвате да оцелявате, първо да направите брадва. Аз в принцип така си пробвам, но не знам вие каквото си решите. Ето така се прави брадвата. Супер лесно е и без никакви затруднения ще си направите. Сега ще ви покажа как се прави меч. Той си прави много лесно също. Ето ви меч. Сега ще ви покажа как се прави кирката. Почти всичко е лесно за Minecraft. Пробвайте играта, яка е. Както виждате, аз играя доста игри. И малко ми лагва на 1.8. Но това не е проблем за мен. Ето. Готови сме. С нещата, които ще ви показвам. Сега как пробвайте играта, яка е. Чао ютубе и хора, който е гледал клипа, пробвайте играта, яка е. Имаме сървър, ще видите описанието на сървъра ми под клипа. След като го кача в YouTube. Чао хора!